Въвеждат по-високи екотакси за старите автомобили. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН на 12 април. Аз съм Николай Ангелов. В началото вижте и по-важното от деня накратко. Тол системата започва да носи приходи от 2019 година. Повишиха заплатите на надзирателите. София и Добрич днес се проведоха протести в подкрепа на Желяс Андреев. По-рано днес по повод случая от Министерството на външните работи заявиха, че започват консултации с правителството на САЩ относно екстрадирането на българина. От държавното ведомство уточниха, че предаването на български граждани на чужда държава се регулира от закона, Европейска заповед за арест и договор между правителствата на България и САЩ, който е ратифициран през април 2008 година. Конкретното искане за екстрадиция на Желяс Андреев е постъпило във Върховната касационна прокуратура по линия на Международното полицейско сътрудничество. Днес в Министерството на външните работи е получено искане от Интерпол във Вашингтон за задържане на още 4 българи по казуса с нарушаването на ембаргото за търговия с Сирия. Става дума за 2 жени и 2 мъже. По думите на главния прокурор Сотир Цацаров обаче, те няма да бъдат задържани към този момент. На извънреден брифинг в прокуратурата той обясни, че от една страна България е длъжна да изпълни международния договор, но в случая са налице действия, които могат да доведат до необосновано засягане на правата на българските граждани. Държавата предвижда промяна в цената на екотаксите за стари автомобили като мярка за справяне с мръсния въздух. Обсъждат се и промени в изискванията към твърдите горива за следващия отоплителен сезон. Това заяви по-рано днес министърът на околната среда и водите Нено Димов. Темата за мръсния въздух се повдига за първи път на толкова високо ниво. Проблемът е много сериозен за Европейския съюз и засяга качеството на живот. Министърът на околната среда и водите заяви, че трябва да се вземат мерки на национално и местно ниво. По отношение на автомобилния парк, който в България е изключително устарял, се предвижда промяна в екотаксите. За новите коли се очаква тя да бъде намалена, а за по-старите да се увеличи. Електромобилите ще бъдат освободени от екотакса. Предвиждат се по-завишени изисквания към техническия преглед на старите автомобили и от гледна точка на опазването на околната среда. Автомобилният парк, който вече е в България, трудно може да бъде подновен. Но като първа стъпка към подобрение е в цялата страна да стане възможно на първа регистрация да не се допускат коли, които технически не отговарят на изискванията. Друга основна причина за замърсяването на въздуха е битовото отопление и държавата предвижда за следващия отоплителен сезон да наложи изисквания към твърдите горива за количеството на сяра и пепел в тях. Според министъра това е лесно от законодателна гледна точка, но отново въпросът е в контрола. Отоплителните тела, като печки, например, ще трябва да отговарят на определен екодизайн. Но според Димов, най-трудният процес обаче ще е промяната в съзнанието на хората. Тол системата трябва да започне да носи приходи от началото на следващата година. Това съобщиха от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Припомняме, че договорът за нейното въвеждане беше подписан в началото на тази година. Очакванията са именно с приходите след въвеждането на тол системата да бъде осигурено финансиране за изграждане на магистралата Русе-Бяла-Велико Търново. Дължината на трасето е 133 км. Точното място, откъдето ще премине тя, все още не е ясно. По предварителни изчисления, приходите от тол таксите ще бъдат най-малко 3 пъти по-големи от сегашните и ще бъдат около 1 милиард лева годишно. От Агенция Пътна инфраструктура съобщиха, че през миналата година са били продадени над 7 милиона и половина винетки, което е с над 700 хиляди повече от предходната 2016. Реализираните приходи са били над 352 милиона лева. Най-много са били продадените винетки за леки автомобили, от които са били получени приходи от близо 249 милиона лева. Цената на стикерът за тази година остава непроменен. Очаква се през следващата година, успоредно с въвеждането на тол системата, да се предлагат и електронни винетки. Мащабни ремонтни дейности започнаха на улица Ополченска във Велико Търново. Трасето е част от републиканската пътна мрежа и на практика е единственият северен вход към старата столица. Пътят поема и потока от Русе и е продължение на международния коридор.
Множество дупки и неравности затрудняваха водачите, дръзнали да влязат във Велико Търново през северния вход на града. Отговорността за асфалтирането на улица Опълченска беше прехвърлена през годините от общината на областно пътно управление. Днес обаче местната и държавната власт се разбраха и вече се извършва най-сериозния ремонт по отсечката за последните 15 години. Текущ ремонт, възложено от АПИ Велико Търново. Да изкърпим най-лошите места, да бъде пътя като исторически град, входа му от към северната част, да бъде що годе приемлив за туристи на града. Най-малко 350 тона асфалт ще бъде положен по улица Опълченска. Огромното количество се налага, защото през годините отсечката е ремонтирана само повърхностно. Има и потъвания следствие на газификацията и честите аварии при водопреносната мрежа. По принцип, може би, ако не всяка година, то през година, всеки път се изкърпаха лошите места и по-дълбоките дупки. Но сега го правим наистина малко по-обемисто, да бъде по-добре за тия, които го ползват. Макар улицата да е част от републиканската пътна мрежа, община Велико Търново е разработила идеен проект за пълната и реконструкция, заедно с обновяване на инфраструктурата в квартал Света гора и край местността Френхисар. Работи се за привличане на средства по европейските финансови механизми. Макар и малка, част от редките болести са лечими. Това стана ясно по време на семинар, който се проведе днес в Русенския университет. Сред участниците в него бяха студенти от Висшото учебно заведение. По време на форума бяха представени особеностите на редките заболявания, диагностицирането, лечението и рехабилитацията им. Също така и до какви психологически и физиологически последствия водят те. По-скоро се акцентира върху увеличаването на възможностите за тяхното разпознаване. В нашата страна има много заболявания, които не са представени от пациенти, просто поради причина, че няма възможност за диагностициране. Пред участниците във форума бяха представени няколко редки заболявания. Болест на Фабри, пулмална хипертония, аутизъм и синдрома на Айзенменгер. Броя на редките заболявания е изключително голям. Се надяваме, че и броя на референтните мрежи ще расте през годините и ще имаме все по-голяма възможност да получаваме информация, да обменяме специалисти и да стигаме до най-качественото лечение, което да облекчава хората, засегнати от редки болести в нашата страна. 13 центъра са регистрирани към момента. 7 от тях работят в европейски референтни мрежи. В една здравна система в страните, с които контактуваме, имат така действително традиционно добро отношение към редките заболявания. Виждаме, че се наблюдават около 300 редки болести. Ето при нас сме зациклили, така да се каже, на 40. Има 130, които чакат да бъдат включени, одобрени са от комисията по редки болести. В България има много заболявания, а чрез познаване на по-голямата част от тях може да се направи добра диагностика и да се приложи адекватно лечение. Над 9400 души с диагноза рак са регистрирани в комплексния онкологичен център във Велико Търново. Само през тази година новите болни са над 1000. Освен при храносмилателната система, онколозите посочват чести новообразования на пикочополовите органи, костите, съединителната тъкан, кожата и млечните желези. Данните сочат още, че при общия брой болни от рак 1,5 пъти са повече жените. Някои специалисти в България са категорични, че храната е сред основните причинители на коварното заболяване. Повечето хора си дават сметка за това, но рядко променят начина си на живот. Каква храна ядат българите? Вредна. Много. Повечето е с примеси разни. Не е здравословна храната в България. Да, мисля, че влияе на здравето ни, понеже в днешно време вече храните не са толкова пълни с ГМО и с всякакви продукти, които не са добре за нашето здраве. Увеличава се и ракът на половите органи. При мъжете най-засегната е простатата, а при жените – маточното тяло. Лекуват се 684 жени, като за една година са открити нови 41 случая. Заболяването засяга все по-млади жени, отчитат специалистите и посочват за причина, освен лошата храна, липсата на профилактика и контролни прегледи.
Увеличение на основното възнаграждение за служители на Главна дирекция изпълнение на наказанията и Главна дирекция охрана договориха синдикатите на среща в Министерството на правосъдието. То влиза в сила с задна дата от началото на месец март. След редица протести на надзирателите с искане за 20% увеличение на заплатите и подобряване условията на труд, в края на март министърът на правосъдието Цецка Цачева подписа заповед, с която се изравниха възнагражденията на двете главни дирекции – изпълнение на наказанията и охрана с тези на служителите от Министерство на вътрешните работи. Заповедта влезе в сила с задна дата – от 1 януари 2018 година и с нея сумата за специфични условия на труд от 95 стана 190 лева. На 5-часова среща в Министерство на правосъдието между представители на Синдиката на служителите на затворите в България, Синдикат охрана и административните ръководства на двете главни дирекции беше договорено да се отпуснат допълнителни 15 милиона лева за Главна дирекция изпълнение на наказанията и Главна дирекция охрана в изпълнение на поетия от премиера Борисов ангажимент. В хода на срещата участниците са се договорили за 88 лева увеличение на основното възнаграждение, което ще влезе в сила с задна дата от месец март 2018 година и ще обхваща 1149 служители от Главна дирекция охрана и 2884 служители на затворите в България. Това са служители, които работят по закона за МВР, но заплатите им бяха доста по-ниски от тези на колегите им в Министерство на вътрешните работи на аналогични длъжности. Заетите на еднодневни трудови договори ще могат да работят и да се осигуряват не само в продължение на 8, но и на 4 часа в рамките на един ден. Промяната ще стане възможна след внесена корекция в Кодекса на труда от русенския народен представител Светлана Ангелова. Корекциите в Кодекса на труда ще бъдат гласувани възможно най-скоро, тъй като кампанията на земеделските производители вече започна. Именно те са тези, които най-често наемат хора на еднодневни трудови договори. Целта на промяната е осигуряване на гъвкавост и облекчаване на условията при сключване на договорите. Подкрепа за предложението вече са дали работодатели, които наемат лица за краткосрочна селскостопанска работа, отбеляза Светлана Ангелова, която е и заместник-председател на Комисията по труда, социалната и демографската политика. По думите й, с въвеждането на промените се отговаря на потребностите на селскостопанските работници, тъй като за някои култури, като роза и лавандула, не е необходима 8-часова заетост. Близо 10 години 40-годишен мъж от Силистра е бил прикован на легло. Преди година с дарения на хора от цяла Европа успява да направи 4 успешни операции и днес е на крачка от сбъдването на най-съкровената си мечта. Да проходи и да види морето. Тюрхан Кемилов боледува от дете. Лекуват го от обрив вместо от шарка. В резултат на това се отключва псориазис, който постепенно прогресира в тежки ставни заболявания. Остава на легло повече от 7 години. Без дори да мога да се обръщам настрани. И нито можех да се бръса, нито можех да се храня сам, не можех дори да се движа ръцете. Медици предлагат на Тюрхан подмяна на тазобедрените и коленните стави като единствена възможност отново да се движи. Операциите са успешни, но мускулите са силно атрофирали. Това налага продължителна рехабилитация. Лекарите отдавна ми дават шанс и ми гарантират, че ще бъда като обикновен, като нормален човек. Ще мога да ходя без патерис, без нужни средства. Обаче сумата е непосилна за моите възможности. За 4-те операции за подмяна на ставите Тюрхан събира парите от дарения на хора от Европа и чрез DMS кампания у нас. Без тяхната помощ аз нямаш да мога да направя и това, което правя в момента. Дете ми не мога да го оставя на произвола на съдбата. Колкото сили имам, помагам, но много съм благодарна. Приятели, роднини, непознати хора ми подадаха ръка. До тук стигнахме. За да стигне до края, Тюрхан трябва да събере 25 000 лева, с които да плати рехабилитационните процедури в същата клиника, в която е опериран. Процес, който ще продължи 2 години. Много искам да видя морето и още не съм го видял. Но това ми мечта, да е една обикновена мечта. Да отида на море, се да ми помнят още мъничко, за да прохора, да мога да бъда самостоятелен, да не бъда зависим от никой. Човекът толкова голям, колкото са големи мечтите му, а и да мечтаеше безплатно. Спъдването на мечтата на Тюрхан обаче има цена. Тя е 25 000 лева.
Близо 200 деца от две училища в Шумен се включиха в инициативата «Лесовът за един ден» по повод седмицата на гората. Момичетата и момчетата се разделиха на 6 отбора, които последователно трябваше да минат през различни научни и спортни центрове. Там те имаха възможност да опознаят горските животни, да разберат как живеят обитателите на пещерите и да се включат в състезателни игри. Децата направиха картички от естествени материали, които да подарят на своите родители. Изненадващ интерес проявяват добричките ученици към работата на съдебната власт. Срещата между тях и магистратите беше част от кампанията на съда в Добрич. В рамките на информационната кампания децата се запознават отблизо с работата на магистратите. Оказва се, че за всички деца е изключително интересно да влязат в съдебната палата, да влязат в съдебна зала, да присъстват на едно открито съдебно заседание по наказателен процес или наказателно дело или по гражданско дело и най-накрая самите те да участват в пресъздаването на един симулативен съдебен процес. Високата степен на информираност на децата впечатлява съдиите. Учениците поставят конкретни въпроси по актуални за обществото теми. В разясняване на института на неизбежната отбрана, хипотезите на пределите на нейното превишаване. Освен това, децата са се интересували и за кои престъпления се предвижда особено тежкото наказание до животен затвор. Какво наказание предвижда наказателния кодекс за притежанието на наркотици? Доказателствената стойност на записите от видеонаблюдението. На 16 април в съда в Добрич е обявен ден на отворените врати. За тогава са предвидени множество мероприятия с деца. За първи път ще бъде пресъздаден съдебен процес по сюжета на приказката «Патеранит Сърволан», който се подготвя от ученици от 5 до 7 клас. Ще бъдат връчени и наградите на участниците в конкурса за рисунка на тема «Правосъдие». Научна конференция на тема «Политиката на Европейския съюз за защита на информацията и личните данни» се провежда в Шумен. Домакин на събитието е военният факултет. Научната конференция за защита на информацията и личните данни бе открита от декана на Шуменския военен факултет, професор Сашо Евлогиев. Той посочи, че събитието от последните години доказват, че основите на съществуващия световен мир са крехки и акцентира, че информационните технологии са доминиращия фактор в 21 век. На 25 май тази година ще влезе в сила нов регламент за защита на личните данни, който ще доведе до по-съществени изменения в режима и системата на всички фирми и администрации по опазване на личната информация. Ежедневни са предизвикателствата пред съвременния свят, пред правото на всеки за защита. Няма дейност в ежедневието, която да не е свързана с събиране на лични данни. Наложителни са промени в законодателството, с цел привеждане на устарелите директиви и закони в съответствие с новите условия, уеднаквяване на стандартите за защита на лични данни. Научният форум ще се проведе в четвъртък и петък, като ще бъдат изнесени около 50 доклада от над 60 участници. Първенството на България по планинско изкачване ще бъде открито този уикенд с мемориал Валерий Великов край Шумен. За него вече са се записали рекорден брой участници. 77 заявки са подадени от пилоти за участие в планинското изкачване мемориал Валерий Великов. Това е рекорд, който е много голям рекорд. Предният рекорд, който беше от 56 заявки за участие в състезание, пак беше наш рекорд 2015 година. Това е републикански рекорд, говоря, цялата страна. Трасето вече е подготвено, запълнени са всички дупки, асфалтиране и е улица Раковски, където ще бъде разположен сервизния парк. Рекордът на трасето е от 2015 година на Ники Златков, който до сега не е счупен и се надяваме тази година да бъде счупен рекорда, тъй като направихме едно малко скъсяване с 8 метра на един завой. Състезанието ще се проведе тази събота и неделя, като в първия ден са тренировките в три манша, а във втория същинската надпревара също в три манша. Официалното откриване ще се състои в събота пред паметника на Валерий Великов от 12:25. От 13:30 започват тренировките в три манша. В неделя стартата на преварата е от 10:30. Имаме много участници с автомобили, които са над 18 конски сили. Това са поне три автомобила. Мелодичният шампион Юлиан Тилийски, мелодичният спечелил нашето състезание Христо Манолов от Шумен, Костадин Щерев. Поканили сме и румънския екипаж. Имаме участие от Румъния. Състезанието ще стартира от входа на парк Кьошковете през местността Хижата, а финалът ще бъде след вила Пазачница в посока паметник създатели на българската държава. Тази година отново ще има такса от 5 лева за желаещите да наблюдават преварата. Тя обаче ще бъде пожелателна.
Така се разделяме. Още новини ще намерите на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна нощ. Останете с програмата на TVN.